Първият японски режисьор, за когото ще говоря днес, е Ясуджиро Одзу. Той е един от най-влиятелните японски филмови режисьори и сценаристи, смятан за класик на световното кино, и неговите филми се отличават с минималистичен стил, дълбока човешка чувствителност и фокус върху ежедневния живот на обикновените хора. Той е признат като един от най-великите режисьори във всички времена. Неговото влияние се усеща в японското кино, така и в творчеството на множество световни режисьори. Филмите му продължават да вълнуват зрители със своята тиха, но дълбока истина за човешкия живот. Одзу е роден на 12 декември 1903 г. в Токио. Той израства в семейство от средна класа и още като ученик развива силен интерес към киното, особено към американските неми филми и комедии. Вместо да следва академична кариера, той постъпва като асистент в студио Шочико, където започва професионалния си път в киното. Одзу никога не се жени и живее дълги години с майка си. Той умира точно на 60-тия си рожден ден от рак. На надгробния му камък е изписан само един иероглиф – Му, което означава празнота, нищо и е символ на преходността. Одзу полага началото на кариерата си още през 20-те години на 20 век, но своят творчески връх достига едва след края на Втората световна война, когато оформя напълно разпознаваем свой стил, който се бележи от няколко основни особености, както и техники. Първата особеност е, че Одзу винаги поставя всекидневието като център на драмата. Той разказва за семейства от средната класа, за родители и деца, за бракове, раздяли, остаряване, като големите събития биват пропускани и се случват извън кадър. Фокусът остава върху последствията от тези събития и как хората се справят с тях. Друга особеност е мотива за приемането без конфликт. При Одзу няма злодеи, нито герои, които печелят, няма катарзис чрез сблъсък. Персонажите му приемат промяната вместо да й се съпротивляват. Във филмите си той вплита още мотивите за времето и преходността и за емоцията без сантимент. А някои от характерните му техники при създаване на филмите са, например, татами погледа, при който камерата е ниско, на височината на седнал човек. Друга техника е тази на празните кадри ма. При нея се заснемат коридори, чайници, фасади и празни стаи, като липсват всякакви хора, което дава време за размисъл на зрителя. А диалозите във филмите му са обикновени, но всъщност носят своята дълбочина. Често те са за времето, за работа, за някакви ежедневни дреболии, но истинските чувства са между редовете. Някои от най-известните му филми са Late Spring, Early Summer, An Autumn Afternoon и Tokyo Story, често определен като един от най-великите филми в историята на киното. Следващия режисьор, за когото ще говоря, е Кенджи Мизогути. Той е един от тримата големи класици на японското кино, редом с Одзу и Куросава. Неговото творчество се отличава с изключителна визуална изтънченост, дълги плавни кадри и дълбоко състрадание към човешкото състрадание, особено това на жените в традиционното японско общество. Мизогути е роден на 16 май 1898 г. в Токио. Той израсва в бедно семейство и детството му е белязано от лишения и травми. Сестра му е продадена като гейша, събитие, което оставя дълбок отпечатък върху мирогледа му. Тази рана среща с несправедливостта и жертването на жените по-късно ще стане централен мотив в киното му. Първоначално се занимава с живопис и дизайн, но през 20-те години навлиза в киното, работейки в студията Никатсу и по-късно Шочико. Въпреки международния успех, Мизогути е с влошено здраве през последните си години и умира на 24 август 1956 г. от левкемия. Едва на 58 години той оставя след себе си над 80 филма.
повечето от които за жал са изгубени. Същността на филмите му е трагичното състрадание, дълбоко морално виждане за свят, в който човешкото достоинство, особено на жените, е системно жертвано от традицията, властта и алчността. Неговото кино не утешава, то разказва, наблюдава и оставя зрителя сам да понесе моралната тежест. Този негов уникален стил се постига чрез няколко особености. Първата от които е, че той поставя жената като морален център в почти всички свои филми. Женските му образи понасят най-голямо страдание. Те са морално по-чисти от мъжете и жертвата им разкрива жестокостта на обществото. Друг мотив, който изгражда филмите му, е този за обществото като трагичен механизъм. При него злото рядко е в индивидуалното, то е по-скоро в законите, обичаите и социалната роля на героите му. Те биват смазани от неумолима система, а не от други хора. Също така, във филмите на Мидзагути красотата никога не утешава. Тя е изящна и живописна, но никога декоративна и често контрастира със съдържанието. Това напрежение между форма и страдание прави филмите му още по-болезнени. Красотата не смекчава трагедията, а я подчертава. Във филмите му финалите рядко предоставят спасение. В тях справедливостта закъснява, изкуплението е частично или невъзможно и болката винаги остава. Някои основни техники, които той прилага във филмите си, са тези на дългия кадър и на дистанцията вместо близък план. Неговите кадри са дълги и плавни, с малко монтаж, а движенията на камерата следват съдбата на героя. Избягвайки близкия план, той държи героите си в цял ръст или среден план и ги поставя в контекста на пространството. Така човека изглежда по-малък спрямо света, подчинен на сили извън контрола му. Някои от най-известните му филми са The Life of Oharu, Sancho the Bailiff и Угецо. Третия и последен режисьор, за когото ще говоря, е Микио Нарусе. Той е един от големите, но дълго подценявани майстори на японското кино. Често е поставен редом до Одзо, Мидзагути и Куросава. Той е режисьорът на тихото отчаяние, на живота, който не се срива драматично, а бавно износва човека. Нарусе е роден на 20 август 1905 г. в Токио в бедно семейство. Баща му умира рано, а майка му се грижи сама за децата, работейки в тежки условия. Това ранно преживяване на икономическа несигурност и женска саможертва ще стане траен мотив в киното му. На 20 години постъпва в студио Шочико, първоначално като помощник и сценарист. За разлика от много свои съвременници, той не идва от театъра или литературата, а се формира изцяло вътре в студийната система. През 1930 година Нарусе дебютира като режисьор с неми филми, в които се появява характерния му светоглед. Живота не предлага изход, а компромиси. След това, по време на Втората световна война, в кариерата му настъпва частично прекъсване, а след като се завръща към работата си след войната, той черпи вдъхновение от бедната, разочарована и морално изтощена Япония. През 50-те години той започва да работи основно с студио Toho и създава едни от най-великите си филми, считани за върховете на японския реализъм. Стилът му се бележи от няколко характерни особености, като първата от които е мотива за живот без илюзии. Във филмите му промяната рядко води до добро, любовта не спасява, а надеждата е временна. Сред героите му, жената е носител на тежестта. Подобно на Мидзагути, Нарусе често поставя жените в центъра, но без героизация, без морално възвеличаване и без трагичен патос.
Неговите жени са работещи, уморени и икономически уязвими. А икономиката е представена като съдба. Обществото е машина, която се задвижва от пари, дългове, работа и необходимостта от оцеляване. Краят на филмите му е нито щастлив, нито трагичен. Той е както е. От техническа гледна точка той използва невидим стил, т.е. наро се не натрапва формата. Камерата е функционална, монтажа е стегнат, а кадрите служат на действието. Няма нищо излишно и всичко е прецизно конструирано. Друга техника, която често използва, е тази на рязкия монтаж. Сцените свършват внезапно и емоцията се прекъсва без да се разгръща. Точно както в нашия живот, ние не винаги може да преживеем чувствата си. Във филмите му се обръща внимание на малките жестове вместо на големите сцени. На поглед, който се отклонява, на неизказана реплика или на умора в походката, което ни води към тона в действието. То е точно на умора, а не на отчаяние. Героите му не крещят. Те са се уморили да се надяват. Те не драматизират болката си, а просто живеят с нея. Някои от най-известните му филми са Murder, When a Woman Ascends the Stairs и Floating Clouds.